Ето, ето опната. Ей, разгиле най-накрая. Дай да ни праве на... Да. Ку! Алио, човек, мен ма бият, нямам какво да ям, на две сърца съм, е. Аз карам... Аз ще дам. Не казах какво карам. Къде ще, лове, лове? Ето, е, лове! Къде ще ви яви? Трябва да са ти я портам до някой. О, благодаря ти. А, рутам феш. Е, вижте, вижте, е там Еония скелет, как мъчкалиш Еония. И, шубаняк, лове. Лаве, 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 ти на кой ще се гърчиш, е? Ти на кой, е? Ти знаеш ли аз кой съм, е? Ауе! Аз съм Барт Рамбо, е! Убийте! Идвай ти! Добре, че аз го целих със стрели отдалеч. Ти то не си направи. Намерих хобито! Какво? Намерих хобито. Кой си намерил? Хобито. А, хомът, къщата. Ти така го казваш и аз само те гледам. Аз чувам хомето! Да, де, той вика хомето. То се вика хом, не хомето. Няма значение. Няма значение, хом, хомето. А! Аз където намерих емералдите. Ой, дай да разкопаме дамка, където сме намерили емералдите, може да има още, бе. О, зомби с желязна лопата, ей, циганин, давай желязото. О, не е лопата, а меч. Къде? Трябва ми рутан феш. Трябва да карам на рутан феш. Идвам, спокойно идвам. Къде? А вие къде сте? Трябва да са ти, портвам до вас си. Не. А ето още две зомбита. Но две, три, но... Бата ти, портвам... Не, бе, няма, бе! Ай, писна ми само да обикам... Абе, няма, бе! Добре, само да ме е в резерва. Аз тук си обикалям, не знам какво права. О! А! А! Бима! Бима! Тейпорт? Не. Кой те бим? Его е тука, его е тука, къде чакалите обаклук. Шбесцинизми. Его, да. Следващия, майка! Енчо, помощ, е! Ма къде си? Е тука, е там горе, ето го! Идва! Нека си идва. Аз съм по-див от него. Канибала с кирката дойде. Чупи желязо, че не трябва. И колко ще няма, бе. Аз имам трико, мен е 61 желязо. Я ги оставя в къщичката, пък ти ще тъцувам много яко. А така и ще так... бам ми мазерва. Някой да са ти портни. Чакайте, че сега чупа жазо пак. Ако го кажеш още един път, ще те бамна. Кой? Приключенски. Равин! Равин! Ние до сега сме в... бяхме в равина, човек. А, добре. Умирам. Отивам да оставя жазото. Къде е хом... А, ето го хомата. Е, що ни затваряте вратици за бога? Исках да ти кажа, има нов равин. Мераут. Взех малко храна. Окей, добре. Нямаш проблем. Къде е новия равин? И портни се ще видиш. Той мирно! Човек, портни има, защото всички ма мразат. А, без мене. Чакай, за зомбите те... Само мене да дру. Опа. Човек, се стоиш ли мирно да ти дам храна? Аз ли? Да, ти. А, аз избягах. Аз виждам името на един. На мен. Да. О, крави ти ли уби? Не. Ми откъде е? Туш! Кажай! Оле, човек, кравите ни траваха. Аз ходих малко на пътешествие. А, да, той, когато е тръгнал така, да търси ховат, моите да бере крави и да ги убива, е. Чакай, искам аз да разбира. Откъде е? Но къде е? От кравите ги спържих. Майко. О, злато, така. Е, трябва ми да спържа за кишка. Пак ли бе? Спъки! Е, нямам ротан феш да ям. Абе, стига с това ротан флейш, бе. Баси!
Аз отивам за 5 секунди до скелета и гледам жила. Златото го няма. Тук равина свърши. Майко, без майтап, ние сме големи цигани. Да, не сна, цигани сме. Ай, давайте. Е, нататък продължава човек, виж. Скачайте долу е така. Чакай само да убира желязото, защото съм, нали, съм нахален. Скъперник. Потуши. Тъпа вода! Зомби! И скрипър! Крипър! Крипър! Якъв се! Спокойно си върви по мост и ту, и изведнъж ми пада долу! Уууу! Пещера! Ти чак сега е забязал. Е, тука през водата минети. Е, да, аз се видях след 5 минути и ти... Ама, видял се след 5 минути, не преди 5 минути. След 5, добре. Аз тука си бира айранче. Спрете това вода, моя ви! А, добре, сега всички да млъкнем. Ако стане нещо, тогава да говорим. Чухте ли? Мхм. Енчо, ако ще го кикваш ли дей? Не искам да пронеш. Ако ще... А той вече ма кик, да. И сега не мога да вея сервера. Е, каква е тази работа? Айди, анбаннахте. Исках само да пронеш да видя дали ще стане за анбанването. И стана. Еми, ако не беше станал... Рисковано. Ми дай да изхвърлим тебе да видим. Бъде, как се банва? Изобщо не знам. И, толка стига, че... Стига, че анбаннах и пак мърнкиш. Тоя канибал ми трябва, Енчо. Енчо, канибал ми трябва. Не мога, набирам диаманти, пишо. Ой, спрати тази вода, моя ви! Пич! Ти намираш диаманти, мен ма преследва чудовище и тук ако има някой с мен, ще е прекрасно. А, има, бе, двама са. Значи... Аз наследвам ми като... Ша... Като вълци ти... Добре, значи аз тръгвам на другади. Ако искате, идвайте, ако не искате. Аз съм се теб. Много ма пазете с 22 диаманта и 3 емералда. Идвам, къде си? Я си да. Трата. И едно зомби. А, човек, телепортнете ма, защото аз събирам ценните неща. Аз съм се теб, е. Пазим да. Енчо, телепортни ма. Кръстицата не мога да е тук. Е, чакай, де запри. А, да, той е тук. Ето го, аз ви седвам. Спри се, де. А, ето тук, ето тук, хвърли ги въгъла, ето тук, ето тук въгъла. Всички да бягат, да не ги вземете. Чакай. Той не е мога да ги ече. Аз моя го оставих горни, те ще. Ох, майко. Значи, аз тъй като съм предпазлив, ще се паза много. А вие, ето тук разкопавайте, трябва да има диаманти 100%. Няма. Откъде? Трябва да има! Няма. Екс-рей ли, бе? Не, ама няма, аз си кам. Екс-рей. Не помниш ли в един сервер, на кой беше май в моя, там като намерах ми диамантчетата? Ай! А, да няко... знаеш, игра от една година и съм гледал много клипа как се намира диаманти. И знам точно къде се намира. И намерих лапис. А, човек не идея слага е така високо, че не мога да минавам и не мога да виждам. Добре. А къде сте вие, бе? Да взем ли още обсидиан, казвайте. А, да. Взимай за по-хубаво. О, лапис. Бягай, това е мой лапис. Бягай ти. Ауе, майнеца, бе. Аз прав път. Ауе, ескус, майни са, моля ти. Добре, защо ме трова ти сега така е? А не, това беше моя лапис, вие го откранахте. Някой ден мъртъм веш, че ще умрат вътре. Маште ли се от мен? Аз съм дечо твъс. Ще скоча в лавата. Не скачай. Само да, айте ми ти. Няма. Да, не знам. Айте ми ти, тогава скачай. Някой няма и да взима раз. Някой го взе. Чакай, ти с каква кирка го чупи? С никва, аз не съм го видял, то вика с квакер. А, ето го. Взимай рестонът. Час мога само положа. Не са е, то кой до мен е. А, ти знаеш кой, не съм аз, нито бях хаус. Познайте? Ескус, това ти ли си, е, Ники, бе? Какъв ескус, пипет, не, бе.
Тук. Аз съм къщицата тук. Шифта до край. Шифта е натисна до край, виж, каже ли се танцувам. О, не. Енчо. Бо. Шифта до край, момче. Къде е? Чакай ти, бе. Намахайте се, бе. Ако не се махнете, киквам. Ти само кикваш. Нищо друго не кажеш. Ебе, той само това може да прави. Ми хубаво. Рано вътре стихна. Ако не съм аз, кой ще ви намери диамантите? Ако не е екстрей, кой ще ти помага? А? Ми ако не е екстрей, ако прави. Ми нищо. Добре. Накъде... А, ето го. Аз ще пазя дивака. С ценните неща. Ни какво да го пазиш, защото теб трябва да пази, не ти него. А, какво си ти, канибал? What the? Трябва ми рутан феш, бърз! Бягай! Изхвърлих един. Къде? В лавата. Скачай да го вземиш. Да пиши. Лудия човек се опита да плава в лава. Бъгнах. Е, те... Абе, миньора е служи осветление. Да, няма осветление. На мен ми трябва осветление. Ти си преп! Имало е. Ох, шифта до край, майка. А, от човек, май не са от тука, май ще. Окей, аз се паза просто. Да, пазиш, ма ти са ни наврял в мене. Абе, чупила е. Е, тук... Оле, помислих, че ще панна. Ти пък. Бягайте. Чакай, да не ме бутнеш. Тук трябва да имам диаманти, често ти кам. Ти само читваш, бе. Да му гледаш сега съм на геймот. Не, е за онова как беше ебан. Диаманти! Ай, сектир! Аз какво ти кам? Онова, ако не ти помага, на къде си? Иде за ти. Аз съм... Си, бе. Аз съм Бекс Рей, Петко. Да, знам. Еми... Виж ти къде са! Майнеца, мой са! Искам аз да ги изкупая, моля ви са. Кой ти пречи? Аз тук си правя пъчета. Учители ми. Само си купая и е тук човек излиза диамантите. Добре, и? Аз имам само 6. Аз имам 26. Отива диамант... къде отива твое? Купая. Ей! Това ли панна, бе? Не. Намерих жазо. Който има диамант и емирал, всичко да дава. Аз имам диамант и ерестон. Окей, друго. Ники. Ако кола става за руда, аз имам 2. Ники. Имам 7 червен киорал. 7 ерестон. Да, бе. Абе, той знае какво е, виж, че нарочно така, абе. 7 нещо, кай. Оф, кирката само ми свършва. Аз имам стак редстоун и какво да изхвърля пайжина, ето. Дай. Thank you. Блахаус, къде си? Бате, чакай да ти дам жазо. Не ми трябва... Дай. Колко? Е, 4. Да. И е там къде има още 4, не съм сигурен. Я да видиш. Аз ти имам при Блахаус. Чакай, че... Блахаус, идвам при теб, може ли? Не. Какви са тия пътища, е? Ай, вие сте къщици, е. Чакай. Ето... Аз си идвам другият. Аз си да тука, чакайте малко. Ой, някой, ако имах храна, ви да гадам едете. Никой няма да ти кажа. На 2 бучета, е. Добре. Здрасти, ела. Да, здрасти. Ела, не. Да ги следва бе, като къщици ти. От... нямам пък дърво. Дивак, да имаш дърво, да ми направиш кирка. Не, ми трябва само дърво, че ми свършва кирката и намирам дънжен. За кой ме пръста е? Дънжен ли? Ми сега след малко ще намирам. Идвам, браче ти! Аз там... Бягайте. Опа, стой ти. От тук повече на там да не се ходи. Аз си пускам по-силно звукът. Ескус, махни се. Пречиш на миньорската работа, моето момче. Да, Ескус, махни се.
Защото аз съм с меч в ръка къде е и правя си дърво. Още тихо. Не съм го намерил, само се портни да ми дадеш дърво. Аз съм до тебе. Порт, дай, дай, дай ми само дърво. И... О, не. Може ти хейта за храна, шо бре от глад. Хора, айде чао. Бягай. Мой лис. Що не казала, аз имам крафтинг, кое? Аааа, на мен ми трябва храна! Мъкди! Мъкди! Като умреш, умреш. Страх ма е. Емерал! Страх. Ай, умирам, умирам. Добре, мъкни! Ой, знаете ли тримата как сте разпръстати? Някой вижда ли ма къде отивам? Не. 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 Иначе да се готва. Погледнете нагоре някъде. Ако ви видите ибито. Не. Често. Чакай. А, да, виждам та. Ти се изкачваш като някаква си невистулка. Аз хода при някой поде да пукне той да ми вземе айтемите. Чувам зон. Донжон. Донжон. Идвам. Идвам. Без теб, Петко. Не ми трябваш ти, трябва ми. Чакай, някой да дойде. Аз ли? Да. О, тъпа тогава, тъпа. Шамър, шамър. О, не. Аз се ти портнах. Ух, давай тъпа, готов ли си? А шо, бра? Къде е? Атака, ла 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 ла. Рутафиш! Рутафиш! Дайте ми рутафиш! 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 Жертвам се за отбора! Рутафиш! Трябва ми рутафиш! Чакайте! Това е двоен чест! Идва зомби! Не го чупете! Не го чупете! Не го чупете! Аз ще го направя на спаун. Рутафиш! Рутафиш! Добре, всеки да ми даде всичко ценно. Всичко ценно ми дайте, диаманти, емералди, каквото имате. Аз имам само камък и оръжие. И рутафиш. Спасихте ми кожата. Емерал точно е тука, виж, виж къде е. Ой, сериозно, тука беше един заседнал тъп емералто. Кой искаш и ротан флеш? Емералд! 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 Кой искаш и ротан флеш? Аз сама вече имам. Ето, ето, ето още зима. Емералд! Ето го няма. Шмайко, ние сме. Бягай! Имам един емералд от мен. Елдрес, бягай. Бягай, че там е много опасно. Дайте ми такова емералд и диамант и всичко. Аз къде си? До спаунерът. А, ето те. Чакай да ти дам едно емералче. Енчо, ти нещо? Аз не ли ти ги дадох? Ама, взели пак. А, емерал ти имам. Ето, дай го. О, рутан феш. Ям си рутан феш. Лапис, нямам място. О, от кой се чуя тия гръмотевици, бе? Той аз нямам. Честа, честа, честа! Служете ти чест! Значи, това не го смятайте за чиит. Кое? Само искам да се изкача догоре. Окей. Okay. Доставиш върдите неща? Да. Направих един чест, защото долу чест е свършил не малкия. Няма място и затова отгоре има. Той бяха се добър откривач. Само някой ако знае. Да. Къде ни е къщата? Точно някъде над нас. Аха-ха. Сетих се, сетих се. Защо поне не запълни дупката? Е, защо читва ти? Аз само къщата да намеря. Ами, аз съм самичък тука. Ето, сега всички ли засътили не. Пълтите? Аз не, аз съм тука. Крашна. Опа, сори. Тако? А да, тук лавата беше в... Тютк,
Къде имаш диаманти на кирка, бе? А, бе хаос. Да, две паржоли ми се изгубиха. А според тебе откъде намерих диаманти? Нема добре, зими и облачи. Ох, майко, майко. Ега облачи се. Добре, бе. Намери ли къщата? Да. И аз... Ще ме... Да, да, ако има... Оле! 61 диаманта, 31 емералда. Зомби! Дай ми жутен фешът си. Оле, чух вътре в къщата ендерман. Бе, чудно. Къде се беха? Ало, не пълнете тия честови с камък, ле! Кой ги пълни? Аз ти дам. Тука са важните неща. Бехаус! Бехаус! Умрял съм. Махнете то с камък, ле! Чакай, че ще умра, сами чак съм тук на спауна. Спаунера. Блахаус, къде си, момче? Блахаус е тук. Тихо. Добре, вие хубаво ги наслагахте, ма. О, от кой се чуят тия гърбитевици, бе? Не от мен. То майче от Майнкрафт. Къде е къщата той? Не, от мене, при нас има буря. А. Так, ишки си ме. Ама ни трябва на ковалня, не издайте. Къде е къщата ти, бе? На Тотио, айди да ни казвам. На Тотио газа. Ай, идвайте да лягаме, че... Тикви, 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 тикви! Само да обира тиквите и ще са те портат. По-далеч от микрофона го. Окей. Аз съм имал диаманти на кирка. Аз намерих село. Да, бе. Ако някой не ми вярва, да дойде. А, телепортни ма. А, какво е това зомби на вратата? Чакайте, не го бийте, не го бийте! Добро се отце! Здрасти! То не ма бий, бе! Здрасти! Оле, а да, сериозно е намерил село, бе! Да, бе, намерих се селце! Тука има... Аз ще видя какво има! Ескус, едно зомбита следва! А, имаме седло! Седло! Стига, викай! Кое е зомби? Храна, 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 обикновена храна. Да се спра геймота, брачът бяга, че на мен ми трябва храна. А шо, мога на мига. Добре, че мога да се изпеча картоф. Бъде, да остана и тука да живея, ой. Не. Да. Не. Не, просто е приятно да живееш до сега, ой. Момчета, аз викам това да играй, връщайте се всички. О, не. Чакай ти поне да се направя път към спаунера. Ауе, няма, стига си читва, ой. Окей. Добре, е сега ще сте ти порта. Всичко му боли да ви кажа, чест. А, готово? Ти, в къщата съм. Енчо, идвай ти в къщата. А ти му храна. Затворете вратети, затворете вратети. Съм му храна, шо хапна храна. Къде си? Тако ма гадаш. Да, са обличете с. Енчо, къде си? Тука. Не те вижда ми. Мучка да се вижда. А, ето. Айди, идвай ти. И... Дами и господа, това беше с нас. Тука сме смеха. Блахаус. Лудиче. Ескъл. Някакъв мечеви. И... Всеки да каже чао. Чао. Бай. Чао.